От хляба майчин залък от чупете, че той с любов и радост е замесен. Да бъде вашата воля, запомнете, че двата рода ви посрещат с песен. Било е тъй от стари времена, традицията трябва да се спазва. Зато и пред кум не гази се вода. Това и поговорката го казва. И нека с битката той днес да провери от двамата кой повече ще дава. Да разчупят те на две и две съдби, мирът и радостта да ги сплотява. Който учени по-голямото ръце, той ще се движи повече за семейството. Както виждаме, че се пада на младоженеца, аплодисментите са за него. Като кипящото вино, което сега ще пиете, във вас да се разгаря вечно огънят на любовта, доверието и семейното щастие. На здраве с огромна обич един към друг. Уважаеми, момент, ще стигнем до горчивото. Уважаеми младоженци, скъпи кумове, заповядайте